днешното видео ще посветя на нещо, което много често наблюдавам в почти всички, включително усещам и себе си понякога, че съм се изкривила в тази зона. И това е именно зоната на врата, ето тази тук зона, отгоре. Ще ви обясня всъщност защо е много важно да бъдем изправени в тази област и ще ви разкажа какви са следствията от изкривяване в тази зона, а също така ще ви покажа няколко доста лесни упражнения, с които можете да си помогнете в това да изправите наведената глава. Ако темата ви е интересна, останете с мен, очаквайте да научите наистина доста интересни и полезни неща. Изкривяването в зоната на шийния отдел на човешкото тяло е известно още като протракция на главата, или казвам на по-простичък език, навеждане и наведена глава напред по този начин. Обикновено нашата глава би трябвало да тежи около 4-5 кг, това да е силата и тежестта всъщност, която създава надолу към нашето тяло. Интересното е, че колкото повече се измества главата напред, толкова повече тази сила се увеличава и започва гръбначният стълб доста да страда, тъй като се прилага един натиск, който не е типичен, не е присъщ за прешлените тук в горната част на тялото, между плешките. И колкото повече се натоварва по този начин на нашия гръбначен стълб, толкова повече започваме да се изкривяваме в горната част. Всъщност, с всеки един сантиметър изместване на главата напред, ние увеличаваме тежестта двойно. Тоест, ако стандартно главата ни би следвало да оказва сила 5 кг, да тежи един вид на тялото ни 5 кг, колкото по-напред отиваме, 1 см напред оказваме тежест 10 кг, 2 см напред 20 кг. И така започваме да се изкривяваме, да се смаляваме буквално и да оказваме изключително неблагоприятна сила върху нашите шийни прешлени и върху гръбнака ни като цяло. Както знаете, тялото е една съвършена система. Всеки един орган върши перфектната работа на точно определеното място. Всяка една става мускулче и за да работи нашето тяло в наистина хармония и баланс, ние трябва да се грижим за нашето тяло. Тъй като ако някоя зона не е балансирана или някой мускул, да речем, не работи правилно, то тогава тялото включва компенсаторните механизми и започва да компенсира с едно или с друго. Например, ако имаме проблем с челюстите, да речем дълбока захапка или изкривена захапка, това автоматично променя всички линии надолу. Т.е. тук имаме тази линия, двете челюсти, да речем, която би следвало да бъде симетрична. Тази линия, например, по този начин е изкривена. Автоматично това нещо отива в долната челюст, автоматично отива в раменете, в таза, тазобедрените стави, коленете и стъпалата. И виждате как нещо, което за което уж никога не сме мислили, никога не сме смятали за важно, всъщност започва да работи надолу по системата и оказва влияние дори в свода и в пръстите на краката. По същия начин е и с стъпалата. Ако носим неудобни обувки и ни свиват пръстите на краката, всичко започва да компенсира нагоре, нагоре, нагоре и стигаме буквално накрая до нашите рамене и челюсти. Всичко е свързано, безкрайно свързано, повече отколкото можете дори да си представите. И затова е много важно да се грижим за цялото си тяло. Не когато тренираме, да тренираме само една зона, а за сметка на това другата да изостава. Например, долна част. Всички жени искат да имат хубаво дупе и бедра и основно тренират долната част на тялото си, обаче горната част изостава. И в един момент това е крайно не окей за тялото и то излиза от хармонията и баланса, които би следвало да има и в които би следвало да бъде постоянно. Какво се случва, когато започнем да изместваме главата напред? Това е синдрома на компютърния човек. Ние постоянно, в времето, в което живеем, сме постоянно на телефона по този начин наведени или на компютъра по този начин и реално нашия шиен отдел на гръбначния стълб изключително много страда от тези постоянни позиции, които заемаме. Само че не всички се сещаме
да правим елементарни упражнения ежедневно, които да върнат реално нашата глава и нашите прешлени в тяхното изходно положение. И колкото повече седим по този начин, толкова повече започваме да изгърваме, мускулите се спазмират и в един момент не можем да се изправим и страдаме от хронично главоболие, страдаме от болки в раменете, страдаме от болки в гръбнака, може да се получи някакъв начален стадий на ушипяване или дори, не дай си Боже, дискови херни. Всъщност, какво се случва, когато нашата глава... Един момент. Когато нашата глава... Вижте, ето. Ако това е изходното положение, нормалното положение, в което би следвало да бъде главата, тук има една анатомична извивка на шията, която трябва да я има. Но в момента, в който ние започнем да избутваме главата напред, тя да пада напред поради стойките в нашето ежедневие и движенията ни, вижте как тази анатомична извивка се изправя. Което изправяне обаче води до придвижване и до преместване на прешлените в този отдел и те се оказват прекалено близо до нервните, окончания, до нервите в тази област и понякога се получава съответно прищипване и болка в тази зона. От друга страна, когато сме прекалено много в това положение, мускулите, всички мускули тук свикват да ни държат по този начин. Те се пренапрягат и блокират буквално. И започва да ни е трудно да правим елементарни движения в нашето ежедневие. Така че, особено ако работите на компютър, седнали или сте много дълго време с телефона в тази поза, е направо задължително ежедневното раздвижване на шията и на врата. Защото ако в момента не сте се сблъскали с проблемите, които води след себе си това изкривяване, то след време със сигурност ще се сблъскате с тях, ако не направите нещо и не започнете да раздвижвате тази зона. Защото раздвижвайки, ние започваме да кръвоснабдяваме, започваме да отпускаме мускулите, с правилни упражнения започваме след това да ги активираме и вече тялото ни може да работи правилно тази област. Сега ще ви покажа няколко упражнения. Ако ви е интересно, има още много голям набор от такива. Бих могла да направя някое следващо видео, в което да ви покажа още по-пълен комплекс от упражнения. Сега ще ви покажа 5 основни, които ми най-често и в залата правим, тъй като наистина е много-много важно тази зона, както и всяка една друга зона на тялото ни, да бъде в хармония. Тялото ни да бъде изправено, за да може да не се получава от компенсации в едни или други зони, които рано или късно тези зони започват да издишат и се появява болка. Да не говорим, че в областите, в които има изкривяване, там почти винаги това изкривяване е съпътствано с болка, неразположение или ограничение в нашите движения. Едно от упражненията, които може да правите ежедневно, всъщност тези упражнения, комплексът упражнения е измислен от доктор Шишонин и те са много-много леснички, не отнемат много време, но ако ги правите ежедневно, със сигурност ще започнете да изправяте тази зона и самите вие ще усетите една лекота и едно така приятно циркулиране буквално на енергията и на кръвта в тази зона. Едното от упражненията е ето това. Даваме главата настрани, броим до 5, 1, 2, 3, 4, 5, връщаме обратно. И пак, хубаво в страни трябва да усещаме силно разтягане ето тук във врата. И връщаме. Правите между 5 и 10 повторения на движението и обръщате след това на другата страна. Хубаво накланяте и изправяте. Ей тук силно се разтяга. И изправяме. И отново правим между 5 и 10 повторения. Другото упражнение е главата надолу, хубаво надолу, след това искаме да докоснем с брадичка гърдите. След това избутваме хубаво нагоре. И тук трябва да кажа, болка, силна болка, паряща болка, нетърпима болка не трябва да има. Трябва да се усеща едно хубаво разтягане. Разтягаме тук зоната на шията, навеждаме надолу и разтягаме зоната отзад на врата. Може да се усети дори опъване в областта на в горната част на плешките. Това движение също го правим между 5 и 10 пъти, като лично аз ви препоръчвам този комплекс да го правите ежедневно. Наистина ще ви отнема не повече от 5-10 минутки, но самите вие ще усетите лекота и как започва да се отпускат мускулите и да се изправи. Другото упражнение, което се прави, ето това. Главата напред и главата назад. Вижте как изглежда отстрани. Главата силно напред я давам и след това хубаво назад.
сила напред и хубаво назад. Отново повтаряме между 5 и 10 повторения от движението. Другото упражнение даваме надолу брадичката, надолу и на ляво или надясно, няма значение, към едната страна. С брадичка докосваме ключицата. И след това вдигаме нагоре. И отново. Хубаво надолу. Отново разтягането е тук в тази странична зона на врата. И вдигаме нагоре. Правите 5 или 10 повторения на тази страна, след което обръщате обратно. На другата страна отново правите 5 или 10 повторения. И последното упражнение, за да не ви отекчавам, ще покажа последно упражнение, то е следното. Извръщаме главата настрани и след това вдигаме нагоре. И връщаме обратно. И това ни е едно повторение. И отново настрани и нагоре и връщаме обратно. И също нещо го повтаряме на другата страна. Ще усетите още след като повторите тези упражнения по между 5 и 10 повторения от всяко, ще усетите едно хубаво затопляне в тази зона, едно раздвижване в областта на врата. А пък ако сте постоянни, в рамките на 15-20 дни, наистина самите вие ще видите осезаема разлика в позицията на главата. И имайте предвид наистина, дори самите се опитайте да си наложите една такава автоцензура. В момента, в който се усетите, че сте по този начин, изправете. Защото навик се гради за 21 дни, но трябва не просто да правим едни упражнения за 5 минути в деня и след това въобще да не го мислим, а трябва през цялото време да мислим как е правилно да бъде нашата глава, как е нашата правилна позиция, нашата правилна стойка. Защото 5 минути упражнения в деня няма да ни помогнат, ако те са единственото, което правим. Така че надявам се да са ви били интересни упражненията, много се надявам да ви бъдат полезни и когато ги направите така и натрупате един определен брой дни, достатъчни според вас, да пишете в коментар как се чувствате и дали за вас има ефект. Както казах по-рано, ако ви е интересно и имате желание, бих могла да направя малко по-дълго видео, конкретно насочено към упражненията, един по-широк спектър на упражнения, които още по-хубаво биха могли да ви помогнат за изправянето на главата и за отпускането буквално на мускулатурата в тази зона. Препоръчвам, ако работите на компютър, седнали през по-голямата част от деня си, наистина ежедневно да ги правите тези упражнения. Сами ще видите ефекта и резултата от тях. Надявам се много видеото да ви е било полезно и да пробвате сами, за да се убедите в силата на малките стъпки, на малките крачки. Не е необходимо винаги да правим някакви огромни неща, за да имаме големи промени. Просто трябва да сме последователни и да не губим мотивация. Това е най-важното, за да постигнем успех. С малки крачки се стига далеч. Благодаря ви и до скоро!